Здравейте, казвам се Диана и това видео беше изцяло генерирано с помощта на изкуствения интелект. Защо да изберете AI чат-ботове за вашия транспортен бизнес? 24/7 обслужване на клиенти. Незабавно отговаряйте на запитванията на клиентите по всяко време и навсякъде и предоставяйте актуална информация за доставка, статус на доставка и разходи. Автоматизирайте поръчките. Клиентите могат лесно да получават оферти, да резервират пратки и да проследяват своя товар, без да чакат отговор. Увеличете ефективността. Намалете разходите за персонал чрез автоматизиране на рутинни задачи, позволявайки на вашия екип да се фокусира върху критични операции и обслужване на клиенти. Многоезична поддръжка. Разширете обхвата си глобално с чат-ботове, които поддържат над 30 езика, улеснявайки международната комуникация. Изведете логистичните си операции на следващо ниво. Максимизирайте удовлетвореността на клиентите и оптимизирайте бизнеса си. Готови ли сте да започнете? Свържете се с нас днес и подобрете оперативната си ефективност и удовлетвореността на клиентите с AI чат-ботовете на Crowd в индустрията за товарен транспорт.